Здравейте, потребители на YouTube, отново продължаваме с мачовете. Барса и Реал Мадрид е следващата двойка. Ел Класико трябва да се види и надявам се да ви хареса. Домароби в Сао Пауло. Наистина лошо, но надявам се матча да ви хареса. Суарес добре се измъкна от опеката на своя защитник, хубаво подава за Меси. Меси стреля и спасяване на Керол Навас. Издебна фланга Керол Навас. Сега ще има центриране на Иван Ракитич. Ракитич центрира. По-добра намеса там. Сега възможност Видал. Още едно центриране в наказателното поле. И тук те сега. Ракитич продължава само между няколко футболисти. Иван Ракитич. Ракитич стреля и топката преминава. Бускетс много добре разиграха с Меси. Меси стреля и Навас лови. Който поема сега Карим Бензема в наказателното поле и браво, без проблем лови. Още едно центриране в наказателното поле. Това е Луис Суарес, той поема и стреля. Добра възможност отново за тима на Барселона. Видяхте и Лео Меси, Тони Крос. Чудесно отнеха сега футболистите на Барса. Това е Неймар. Неймар излиза сам и страхотна намеса на Навас. Превъзходна намеса на Керол Навас в тази ситуация. Иньеста. Топката достига до Луис Суарес. Хубаво подаване на Суарес. Възможно за Меси. И още една изява на Керол Навас. Е просто... Навас е героя на полувремето. Който Клаудио Браво просто не видя. Прекрасно подаване и Тони Крос и гол. Реал Мадрид открива резултата. Малко случайно или не, Реал Мадрид открива много опасна атака и прекрасно подаване за Тони Крос, който не успя дори да види какво става. Сега хубаво подаване за Неймар и още една намеса на Керол Навас. Какво направи Навас? Положенията се редат пред вратите много бързо. Тони Крос получава Крос. Добра намеса и шпагат на Хавиер Масчерано. Принт на Бел. Успява да смени посоката и да центрират наказателното поле. Това не е безобидно. 2-0. Но тук има нарушение. Точно така. Вижте грубото нарушение на Кристиано. Може да центрират наказателното поле. Хубаво центриране. Неймар се извиси там. Възможно за Ракитич. Той стреля. Страни. Иван Ракитич. Превъзходно подаване на Ракитич. Това е Неймар. И това е гол. 1-1. Този път Навас нямаше какво да направи вече. И в последните минути Неймар измъква. Има пространство пред себе си. Суарес решава да стреля с десното. Матча се получава и продължава да е равен. Каквото и да говорим. Но тук Бензема поема. Бензема. Позиция пред него. Гол. 2-1. Отбора на Реал Мадрид постига 7-та минута. Центриране за Роналдо. Спасяване на Браво. Уникална намеса на Клаудио Браво. Ще има ли сили Барса да направи някоя атака? Меси. Нарушение. Серхио Бускетс. Има пространство пред себе си. Бускетс може да намира Меси. Това дали ще е шанса за Барса. Меси излиза сам. Меси. И това е 2-2. Страхотен матч, уважаеми зрители. Каква драма само в последните минути. Барса успява да изравни чрез Лео Меси. Той... Ето, че резултата е 2-2. Край на матча, уважаеми зрители, но не и на изобщо на целия матч, защото ще има продължения напред към тях. Страхотно Класико наблюдаваме. Интересно, че положенията се въртят. Ново подаване. Луис Суарес. Суарес очи в очи. 3-2. Барса повежда. Обърнаха се ролите в последните минути. Ето, че Барса вече води в резултата. В последните минути това се вижда. Нова топка сега напред. Суарес е по-бърз. Суарес! Пропуск. Серхио Рамос го Хубаво подаване за Иско. Ново центриране. Роналдо с една ръка спасява. Браво!
до момента. Но далеч матчът все още не е приключил. Възможно ли е да видиме още голове? Преминава Меси! Продължава Меси сам! Меси! Нава спасява! Там изморена вече отбраната на Реал. И продължава сам Суарес. Стреля! С една ръка спасява! Керол Навас превъзходно отново спасяване пък на Навас. Извади топката направо от мрежата. Искат топката Реал Мадрид. Няма как да я получат и след продължение Реал Мадрид успя да спечели. Уважаеми зрители, представих ви Ел Класико. Харесайте, коментирайте и споделите, ако ви е харесал. Барса успя да победи чрез невероятния спасител Меси, който успя да докара матча до продължение и след това Луис Суарес продължението успя да запечата матча до 3-2. Това е всичко от стадиума Робива Сао Пауло.